Айде, поздрав от настана Джабайор гората. Ето, кръста. И чудо. Може да видите с гърба ми върна, бе тя предната камера прихваща, аз защо я въртя наопаки? И няма значение как я въртя. Шобрака е уникален, странджански и девствен. И тук е надолнище. И уж за гъби, да видим ще намерим ли гъби. И по-скоро ще ни остане удоволствието от това да бъда част от цялата тази мистерия и таинство и спокойствие. Мене хора не ми трябват. Зато и имайте уникален ден, българи, и намерите силата да посрещнете общият ни живот с природа, защото скоро време ще сме сред нея, няма да пчелвам. Това е.